Както знаете, започнахме серия от проповеди, основани на Сина. Защото накрая се оказва, че всичкото, което имаме, е заради Сина. И започнахме да изследваме книгата Евреи, която казва, че последното откровение на Бог, което Той има към хората, е чрез Сина. В миналото са били пророци, били са всякакви хора, но в тези последни дни последното откровение е Сина и обяснява защо Той има качества, които никой друг на тази земя не е имал и няма да има. Спомняте ли си кои са те? Сияние на Неговата слава. Трябва да си го спомни това. Миналия път говорихме за Него. Сияние на Неговата слава. Съвършен образ на Неговата същност. Като погледнеш Сина, все едно си видял Отца. Друго ни казва, че Той държи всичко в своите си ръце и ни казва, че ни и очиства. Та Сина е толкова велик по отношение на връзката с Отец, по отношение на връзката с Творението и по отношение на връзка с Тебе и с мене. Какво става, когато сиянието на Божията слава, съвършения образ на Божията същност, този, който държи всичко, този, който умира за тебе и за мене, този, който е отдясно в слава на Отец, този, който очиства тебе и мене, последното откровение на Бог се срещне с елита на света. И когато каже елит, обикновено в нашите глави идват царе, идват важни хора, богати хора, знатни хора, аристокрация. Но тук за елита на света говорим за хора, които искрено търсят истината за този свят. И за да можем да навлезем вътре в текста, ще ви помоля да се изправим прави, да намерим Евангелието на Матей, глава 2. Ще прочетем тази история и след това ще видим какво Господ е заложил в нея, да можем да го открием. Евангелието на Матей, глава 2. Ще прочетем от 1 до 12 стих. Който не е намерил, нека да слуша. Текстът казва: А когато се роди Исус в Витлеем, юдейски, в дните на цар Ирод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Йерусалим и казаха: Къде е юдейският цар, който се е родил? Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Като чу това, цар Ирод се смути и цял Йерусалим заедно с него. Затова събра всички главни свещеници, книжници на народа и ги разпитваше къде трябва да се роди Христос. Стих 5. А те му казаха: в Витлеем юдейски, защото така е писано чрез пророка: И ти, Витлееме, земю Юдова, никак не си най-малък между юдовите началства, защото от тебе ще произлезе вожд, който ще бъде пастир на моя народ Израел. Тогава Ирод повика тайно мъдреците и внимателно разучи от тях времето, когато се явила звездата, и като ги изпрати във Витлеем, каза им: Идете, разпитайте внимателно за детето, и като го намерите, известете ме, за да ида и аз да му се поклоня. А те, като изслушаха царя, се тръгнаха, и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и спря на мястото, където беше детето. Като видяха звездата, се зарадваха твърде много. И като влязоха в къщата, видяха детето с майка му Мария, паднаха и му се поклониха, и като отвориха съкровищата си, принесоха му дарове злато, ливан и смирна. А понеже бяха предупредени от Бога на сън да не се връщат при Ирод, те си отидоха по друг път в своята страна. Да бъде благословено Божието Слово. Може да седнете, мили братя и сестри. В тази история има четирима главни герои, ако можем така да кажем. Най-главният герой кой е от всичките? На мъжкото имахме една викторина и зададахме въпросът: кой е главният герой в Библията? Някой знае ли? Бог. Да не вземе някой да се обърка. Главният герой в тази история кой е? Бог е, разбира се. Разбира се, че е Бог. Имаме и други герои, които са второстепенни, които са интересни за нашата история. Имаме мъдреците,
които аз наричам елита на света, след малко ще разбереме защо. Имаме елита на Израел, това са духовниците, главните свещеници и книжниците, каза текста. Имаме един друг, който аз не бих го нарекал елита, ама случва се така, че е цар. И това е Ирод, който има много интересна, много интересен живот. Майка му е дъщеря на Исмаилянин, на шейк, който е от ислямски происход. По това време още няма исляма, но са били от арабски происход. Баща му е идумеец. И това са двата народа, които най-много са мразили Израел, ако четеме Стария Завет. И изведнъж така се завърта историята на света, че царят на Божия народ е човек, който е от брак между хора от двата народа, които най-много мразят Божия народ. Много интересно. Толкова борби, толкова битки, толкова страдания и накрая застава един цар, който, между другото, е бил малко луд. Двамата си сина ги убива, защото решава, че те правят конспирации срещу него и иска да му вземат властта. А той е вече на умиране. Но от страх, от една параноя. Убива и жена си, и майка си. До момент, в който хората казват, по-е безопасно да си прасе в двора на Ирод, отколкото да си негов син. И в историята виждаме, че идват тия трима елити на обществото и му казват, къде е роденият юдейски цар, ние идваме да му се поклоним. И текстът много интересно казва, като чу това цар Ирод се смути и цял Ерусалим заедно с него. Защото те знаят, че когато Ирод се смути, е смърт. И те си скарват такава. Също и ние знаем историята как продължава нататъка. Той безцеремонно заповядва убиването на всички младенци до 2 години и половина. С една единствена цел – да убие царя на царете. И ние знаем тази история. Тя не е нова, която се случва с Ирод. Още от самото сътворение имаме опити за унищожение на рода, от който ще произлезе Спасителят. И ние знаем, че това не е само Ирод, който е болен в ума си, маниакален, който е параноичен, а това е дело на Сатана, на дявола, който има една единствена цел да унищожи избранника, спасителя и да унищожи неговият народ. Тебе и мене, Божиите хора. Но няма да се спираме на Ирод. Само толкова ще кажем. Ще се спрем на елита на света. Защото те са тези, които имат лична среща с Сина, който е сияние на неговата слава, съвършен образ на неговата божествена същност, който държи всичко, създава всичко чрез своето си слово, който е дал себе си за откуп за хората, който е последното Божие откровение и който в момента за нас е в Божията слава. Когато говорим относно мъдреците, много спекулации има, защото текста не казва и не знам защо, ама нашия народ много обича, извинявайте, не нашия народ, ами света много обича, нещо като не е казано, ние трябва да го добавим. И примерно едно от нещата, които са добавени е, че са трима мъдреци. Текста никъде не го казва. Някой казва, че са царе. Текста не го казва и това нещо. Някой казва, че са магиосници. Текста не казва и това нещо. Някой дори се осмеляват да им дадат имена. Ама текста и това нещо не им казва. И какво да правиш, когато не знаеш тая информация? Продължаваш. И стигаш до информацията, която знаеш. Защото Бог е преценил, че тази информация е нужна за твоето и моето духовно израстване и приближаване до този, който е сияние на Неговата слава и съвършен образ на Неговият божествен, на Неговата божествена същност. Тази сутрин ще се опитаме да отговорим на 3 въпроса, които може да намерим в текста. Първото е, кои са те? Какво от текста ни можем да разберем относно тях? Втория въпрос, той може би най-очевадния, с един стих е отговора. Какво търсеха? И третия въпрос, който ще отговорим е, какво намериха?
Значи, кои са те, какво търсиха и какво намериха? Ще дадем веднага отговор на втория въпрос. Какво търсиха? Отиват при царя, стих 2, и му казват, къде е родилият си юдейски цар, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Те търсеха юдейския цар. Осъзнали са, че цар е роден, ама много важен цар е роден. И толкова важен цар е роден, който е цар на еврейския народ, и са разбрали, че е роден в Юдея. И те отиват натам. Дали са мъдреци, дали са астролози, дали са астрономи, дали са гадатели, не знаем, но може да кажем, че са събрани всичко в едно. Знаете ли, до може би 150 години наука и религия е било всичко събрано в едно. Ако обърнете внимание, писанията на всички учени, Исак Нютон, Айнщайн и тия, които са били, винаги са свързвали намиранията си с Божията слава, с Божието величие. Последните няколко, може би 70-80 години е момента, когато науката започва да се отделя от религията, от вярата в Бога. Тези хора са изследвали движенията на звездите. Тези хора по някакъв начин са се опитвали, понеже са вярвали, че движенията на звездите показват определени събития, които стават човешката история, и са се мъчили да разберат кои са тези събития. Но разбираме от текста, че не само са гледали звездите, мъчили се да видят какво става, ами те са търсили значението на всичко това от богословска гледна точка. Да може да ги наречем научни богослови. Или нещо от това. Текста не ни казва конкретно какви са. Но едно знаем. Поради това, с което са се занимавали, те са в Юдея и търсят царя на царете. Което означава, че те са искрени хора, които търсят да разберат истините, основите на живота. Както тебе и мене. И ние се мъчим да разбереме какво става в този свят. Мъчим се да разбереме какво става с мене. Какво става в моя дом? Какво става в родината ми, в града ми, в света, в тия неща? Опитваме се да придадем значение на събитията, които се случват вътре в нас, около нас и в света. Мъчим се да проумеем нещата. Един автор казва, стоим и чукаме на една врата, която не се отваря, но знаем, че зад нея можем да намерим отговор на 1 милион въпроса, които имаме. Което искам да ви окуража, че в християнството няма никакъв проблем ние да мислим, ние да разсъждаваме, ние да изследваме. Обикновено принизяваме християнството до емоции, едно чувство, да изпитвам, да ми стане едно хубаво, да изтръпна, не знам там какви други фрази се изпитват, когато всъщност Бог е заложил да използва всичките наши качества, мисленето ни и чувствата ни и усетите ни и всяка една част, за да може да ни докосне. Та тези хора са използвали ума си, изследвали са научно какво става със звездите, използвали са богословието, това, което са знаели по ново време, след малко ще обърне внимание конкретно върху тази част. Използвали са общите си познания по света, които са имали, защото нещо невероятно се случва. Откъде са дошли е втория въпрос, който хора се задават. Казват от изток. Обикновено в Стария Завет, когато се споменава изток, става въпрос за Персия или Вавилон, днешен Ирак. Ако приемем, че наистина са дошли оттам, пътят им до Ерусалим по обикновените търговски пътища, най-вероятно те са взели, защото са били безопасни, снабдени с вода и такива неща, е бил 1300 км. Ако са пътували с камили, казва, че една камила с човек на ден може да измине по 30 км, което значи, че са пътували 50 дена. 50 дена! Представете ли си съпругите им какво ще кажат? Къде отиваш? Отивам на командировка. И колко време няма да те има? Ми,
50 дена. След 50 дена ще се видим ли? Ми не, след 100 дена. Ще се видим, ако оцелея по пътя. 50 дена в едната посока и 50 дена в другата. Ама как така тръгна? Ами, видяхме една звезда. Една звезда си видял и си решил да тръгнеш. Откъде това бе? Ами там си ни приятели, вторник вечер се събираме на изучаване на едни древни пророчества и четахме ни работи. Тя му каза, да не си чел пак Данаил. Или числа. Той каза ми, да, чел съм ги. Защо споменавам Данаил и числа? Защото Данаил в книгата Данаил ни се казва, че той е бил началник на всички тия, които ние наричаме мъдреци. Искам да ви прочита Данаил 5 глава. 11 стих казва, че царя постави Данаил началник на влъхвите, вражалците, халдейците, астролозите, защото превъзходен дух и знание, разум за тълкуване на сънища, изясняване на гатанки и разрешаване на загадки се намираха от този Данаил. Та най-вероятно Данаил, който е евреин, е бил, освен че Бог му е дал пророчества, след малко ще прочетем някой от тях относно Спасителят, е играл огромно влияние в развитието на тези мъдри хора, на елита на обществото. Защо казвам елит? Във Вавилон, когато царя има проблем, когато се смути, ви спомните книгата на Данаил, той викаше тези хора да му разтълкуват и какво да правят по-нататъка. И вие си спомните от историята, един от сънищата, който царя имаше, беше една статуя, която беше направена от различни части. Злато, сребро, бронз, желязо, кал и такива неща. И Данаил му разтълкува съня и накрая на съня имаше един камък, който дойде, удари статуята в нозете и цялата статуя рухна. И Данаил му каза, че колкото и да е велико всяко царство на този свят, идва едно друго царство, чието царуване няма край. Толкова велико е това царство, че то ще смачка всички други царства. И ни се казва, Данаил 7 глава казва, но светиите на Всевишния ще приемат царството, това царство, за което говори, и ще владеят царството до века и до вечни векове. Ако имаме време да изучаваме Данаил, ще видим, че има много конкретни пророчества относно идването на Месията. Забързо само ще ви прочита Данаил 9 глава. И така знай и разбери, казва ангела на Данаил, че от излизането на заповедта да се съгради отново Йерусалим до княза Месията ще бъдат 7 седмици, 62 седмици, и ще се съгради наново с улица и окоп, макар в размирни времена. И с 62 седмици Месия ще бъде посечен и няма да има кои да му принадлежат. В книгата Данаил ние имаме пророчество за това, което ще се случи относно Възкресение Христово, Страстната седмица. Когато дойде времето за Възкресение, ще навлезем по-дълбоко в тези неща. Та, най-вероятно, част от задълженията на мъдреците е да изучават пророчествата на света, всички писания. И едно от тия писания са еврейските. И четейки тия еврейски писания, изведнъж ще стига до един пророк, наречен Валаам, който между другото се оказва, че е на около 60-80 км от Вавилон. И този пророк, ние знаем, се казва Валаам, и текста казва Валаам, Феоровия син на Фатур, който е покрай реката Ефрат. Между Тигър и Ефрат е този Месопотамия, Вавилон. И какво вижда Валаам? Сигурно са чели и това нещо. Валаам казва, и човекът с отворени очи каза онзи, който чу думите Божии, който има знание за Всевишния, който видя видението от Всесилния, който падна в изстъпление, но очите му бяха отворени. Виждам го, но не сега. Гледам го, но не отблизо. Ще излезе звезда от Яков и ще се въздигне скиптър от Израил. Ние набързо нахвърлихме 3-4 стиха и горе-долу не стана ясно, че ще има Месия. Валаам казва, че идването му ще бъде като звезда
И то идването ще бъде на скиптър, на това е царския жезъл, на някой, който ще е цар, който ще е израелски, юдейски цар. Тези хора са навлезли още по-дълбоко в тези писания и нищо чудно, че са открили тези неща и тръгват на път. И много интересно да обърнем внимание, Бог използва всеки по какъвто и път да е тръгнал, но търсещ истината, а не само това, което ще го задоволи, търсещ истината, за да може накрая да стигне до него. От всички възможни звезди, една звезда им направи впечатление. От всичко възможно, което може да стане, те разбраха, че ще е нов цар, и от всички страни по света те разбраха, че ще е в Израел, и от всички места в Израел те разбраха, че ще е в Юдея. И просто се мъча да успеем да влезем в, как да кажем, в обувките, в панталоните на тия хора. Едно е да стоиш в Вавилон и да мъдриш относно тия неща, които си видял. Това е лесна работа. Тук имаш 50 дена път в едната посока и 50 дена обратно, ако си жив. До края. Но овчарите им беше лесно. Това в събота вечер ще го разгледаме. Те имаха най-много един час път пеш от мястото, където пасят овцете до младенеца. 50 дена. Неимоверно усилие за тия хора. Не знам за вас, ама ние като пътуваме с съпругата ми за седмица-две, пълним два куфара с хапчета, шампуани, сапуни, всякакви такива неща, от които имаме нужда. Тия хора не знам с какво са си пълнили десагите 50 дена път с камили. Какво е било при тях? Отделно, че вкъщи сигурно жените са се тревожили. Но има едно интересно нещо, което Словото обещава, в което Бог казва, че с пророк Иеремия ще ме потърсите и ще ме намерите, ако ме потърсите с цялото си сърце. Не знам за вас, но аз четейки този текст за тези мъдреци, стигам до заключението, че тези хора наистина са търсили с цялото си сърце. Можеха да се останат във Вавилон, да си кажат, роди се юдейски цар, ще пратим една телеграма или там каквото са пращали, ще ни поздрави ще пратим, но не, те нещо ги подбужда, защото търсят истината с цялото си сърце, нещо ги подбужда да тръгнат. И когато ти тръгнеш заради тая подбуда, ти започваш да бъдеш воден. Божието водителство започва да те води в живота си. Ако четеме Библията, може да направим едно заключение, че Бог не благоволява в хора, които мислят спекулативно, конспиративно. Защото такива хора не търсят истината с цяло сърце. Бог търси хора, които дават мило и драго от себе си, 50 дена път в случая, за да могат да научат истината, за да намерят кой е той цар и не само да го намерят, но и да му се поклонят. Това е елита на света. Такои са те мъдри, искрени хора, които разбират от астрономия, астрология, религия и от всичко. И по някакъв начин, поради голямата си милост, от всичко това разбиране, Господ започва да ги фокусира на едно място, на един цар и на едно царство. Първи въпрос, кои са те, отговорихме. Втория, какво търсиха? Също отговорихме, търсим юдейския цар, който се е родил. Третия въпрос, може би е най-интересният, какво намериха? Бяха тръгнали на път, биеха дълъг път, стигат до мястото и какво намериха. Четейки текста разбираме, че първото е, че не са на правилното място. Отиват в Йерусалим, защото логиката на мъдър човек каква е? Ще се роди цар, ще се роди в Израел, в Юдея. Следователно, коя е столицата на Израел? Йерусалим.
Къде ще се роди царя? В царския палат. И човешката логика ги води на грешното място. И те отиват там. Което разбираме, че логиката не може да ти доведе до Исус. Трябва нещо друго. Второто нещо, което те откриха, беше, че всъщност има хора, които знаеха всичко, религиозните водачи, и те знаеха точното място, но не хаеха. Отиват при Ирод, мъдреците, и му казват, къде е юдейският цар, който се е родил, дойдохме да му се поклоним. Ирод събира всичките главни свещеници, всички книжници и ги пита, ето като тия питат къде ще се роди царя, вие знаете ли нещо, отговора им е, а те му казаха, в Витлеем юдейски, защото така е писано чрез пророка. А ти, Витлееме, земе Юдова, никак не си най-малък между юдовите началства, защото от тебе ще произлезе вожд, който ще бъде пастир на моя народ Израел. И тук идва тежката част в цялата история. Изведнъж се оказва, че една група от героите знаят всичко. И мястото знаят. И няма начин да не са чели пророчеството на Валам. Те, тяхната роля, особено на книжниците, е била да преписват и да запаметяват слово. Те са били богословите на това време. Те са помагали при тълкуването на закона. Изведнъж се оказва, че те, които са знаели, са нехаяли. А тези, които са търсили с цяло сърце, изведнъж намират неща. И само да обърна внимание на иронията. Ерусалим е на 4 км от Витлеем. Вавилон е на 1300 км от Ерусалим. 1304 км. Закръглям цифрите. Едните, които живеят на един хвърлей камък, знаят всичко. И мястото знаят, и пророчествата имат, и писанията имат, и обещанията имат, и всичко имат. Знаят, но не хаят. Другите, които отчасти знаят, отчасти разбират, горе-долу нещо, трябва им специална звезда, която да ги води по пътя, специално Божие водителство, което да ги води, търсят с цяло сърце и изведнъж се оказва, че те намират. Защото ги е грижа. И знаете ли, в живота, който живеем днес, има много християни, които са интелигентни, знаят всичко за Исус, Библията знаят на Исус, обаче не познават Исус. И не хаят. Начинът им на живот е нехание, общуването с другите хора е нехание. Тоест, ако ти не познаваш Исус лично, как би запознал други хора с Исус? Няма как. Неловка ситуация. И тук намираме този контраст, който е валиден до ден днешен, мили братя и сестри. Който търси с цялото си сърце, Бог казва, ще намери. Не който знае. Защото който знае, се оказва, че има вероятност да не хае. И на тия хора са им дадени обещанията, дадено им е Словото, пророчествата, Месията е техен Месия, не е на тия хора, които са от изток, според в момента, в който се изследват писанията. И Господ търси хора, които имат съвършено разположено сърце към Него. Трето, което намирате, за мен е най-интересното, без писанието те не можеха да намерят точната локация на сина. Звездата им даде общи неща. Пророчествата, които четоха от Даниил, от числа, им дараха знания за този цар, който ще се роди в Витлеем, в Юдея. Но като продължаваш да изследваш писанията, изведнъж нещата стават от точни, по-точни. И какво може да кажем? Те бяха на грешното място в двора на царя, но чрез писанията
бяха отведени до правилното място. Та каквито и чудодейни начини, които Бог може да използва да ти накара да му обърнеш внимание. На някои хора му се явява нещо. На други хора има някакъв сън. Трети хора Бог им зашлевява як шамар. Четвърти хора Господ ги... Той си знае какъвто и чудотворен начин Господ да използва да говори на хората. Винаги фокусът е върху писаното слово, защото писаното слово ти изявява живото слово. Сина. В момента, в който се отклониш от писаното слово, ти няма как да разбереш живото слово. Сина. И няма как да се срещнеш с неговия син. Да, може всичко да знаеш за Бог, може да знаеш всичко за сина му, но лична среща ти с сина няма да имаш. А словото изрично казва, който има сина, има вечен живот. Който няма сина, няма живот. Не, няма вечен живот. Няма живот. Това, което ти живееш, е оцеляване. То не е живот. В сина ти имаш и живот, Исус казва, и изобилен живот. И сам Исус казва, аз съм пътят, истината и живота. Няма път към Бог, друг, освен чрез Неговия син. И Словото е това, което те насочва, настройва на правилните вълни, слага те в правилните релси, за да можеш да достигнеш до правилната посока. Защото ако не следваш Словото, всякакви други посоки има, насякъде другаде можеш да идеш, освен при младенеца, освен при сина, освен при Исус. Та до тук какво откриха? Откриха, че са на неправилното място, место в Витлеем, отидаха в Ерусалим. Откриха също, че тия, които знаят, не хаят. Тие, на които е дадено цялото писание, всичките пророчества, ще се роди в Витлеем и това е. А би трябвало те да са първите, които да са на линията, на опашката, да се срещнат и да се поклонят на младенеца. Те са тие, които го очакват. Целият живот е бил това нещо. Разбрали са, че имат нужда от писанието, за да отидат на правилното място. И четвърто нещо, което разбират е, че когато застанеш пред сина, пред тоя цар юдейски, който те търсиха, единственото нещо, което можеш да направиш, е да му се поклониш. Друга реакция не може да имаш в неговото присъствие. Стих 10 на текста казва, като видяха звездата, се зарадваха твърде много, и като влязоха в къщата. Не сигурно някой ще каже, къщата, нали обора? Нали яслата? Да, ама между първа и втора глава има около 2 години разлика. Исус се е родил в яслата, но вече е в къщата. Те са останали там. Затова по-нататък, като четеме, Ирод, когато иска да убива младенците, според това, което му казват мъдреците, заповядва на всички, които са 2 години и половина и по-малки, да бъдат убити. Та Исус в този момент е поне на 2 години, което значи, че ако имаме сценка за Рождество Христово, мъдреците, ако сценката е в този край на църквата, мъдреците трябва да са оттатък. В нашия ум обикновено е, овчарите дойдоха в 6 часа, мъдреците дойдоха в 9 часа. Ма не, 2 години поне има разлика. И текста ни казва, и като влязоха в къщата, видяха детето с майка му, Мария, и паднаха и му се поклониха. И тук е много важно да обърнем внимание, че текста казва, че му се поклониха, а не че им се поклониха. Те се кланят на царя на царете. Мария също се поклони на Исус. Спомнете си, когато ангела й каза благата вест, нейната песен беше «Величае душата ми Господа и зарадва се духът ми в Бога Спасителят мой». Тя също имала нужда от спасението, което Исус дава. Исус е Спасителят на Мария. Исус е единствения посредник между Бог и човек. Само Той има тая привилегия да сложи ръка на твоето рамо
и на Божието рамо, защото е Богочовек. Никой друг няма тази привилегия. И каква е реакцията им? Паднаха и му се поклониха. Докато се подготвях, си мислех, ако влезе сега президента на България тук, от уважение, предполагам, всички ще станем. Обаче, ако влезе царя на царете, би трябвало, заради това, че е сияние на Божията слава, съвършен образ на Божието естество, този, който държи всичко чрез мощното си слово, този, който е умрял за теб и за мен, е правилната ни реакция да бъде да паднем и да му се поклоним. Защото като него друг няма. Толкова е велик. И като отвориха съкровищата си, принесоха му дарове злато, ливан и смирна. Когато отиваш при Исус, ти не отиваш с арогантно отношение. Че всичко знаеш, всичко можеш. Когато отиваш при Исус, ти отиваш със смирение, защото вратата към небето е тясна и ниска. И ти трябва да се поклониш, за да можеш да отидеш при Него. И разбрахме тия четири неща, които те са открили. Първото е, че са отишли на неправилното място. Второто, което са разбрали, е, че тия, които са знаели, са нехаяли относно Спасителя. Третото, което разбираме, е, че без писанията не е имало начин те да достигнат до Сина. Писанията са давали точното описание на Сина. И четвъртото е, че единствената реакция, която те може да имат в присъствието на царя на царете и господаря на господарите, младенецът, синът, е да паднеш и да му се поклониш. Историята завършва много, много странно за мен. И понеже бяха предупредени от Бога на сън да не се връщат при Ирод, те си отидоха по друг път в своята страна. И край. Не знам за вас, ама изследвайки тази история в дълбочина, аз си казвам, ако можех да бъда там, един ден ако отида на небето и се срещна с тях, искам да ги попитам няколко въпроса. Първи, вие питахте ли как се казва детето? И питахте ли защо това му е името? Защото ангела казва, ще го наречеш Исус, Господ е спасение, защото той ще спаси народа си от греховете му. Той бяха първите два въпроса, които щях да задам. Следващия въпрос, който може би щях да задам, е в присъствието на този, заради който бъхтихте 50 дни на камили в едната посока, сигурно се скарахте с съпругите си, изследвали сте писанията на чужда култура, на чуж народ, в продължение на много време, изследвали сте звездите и накрая Бог като една лупа е фокусирал цялата светлина на Неговата си слава върху тая ясла. Като отидахте там, покаяхте ли се за греховете си? Имаше ли някаква промяна във вас? Или си казахте, свършихме какво трябва, дарахме подаръците, задължението си го изпълнихме и си тръгнахме. Следващия въпрос, който бих задал е, отидахте във Витлеем и дадахте земни дарове, злато, ливан и смирна. Но тръгнахте ли си от Витлеем с небесния подарък? С Божия син? Със Спасителя. Тръгнахте ли си? Защото текста, момента до пристигането им в Христос е изпълнен с радост. Видяха звездата и се изпълниха с твърде голяма радост. Това по всички права на граматиката е, не можеш да го използваш. Това са много едни и същи неща, които се повтарят. Но текста иска да покаже какво е било в сърцето им. Радост, радост, радост и радост. И когато отият пред младенеца, падат и се покланят. И оставят подаръците си, земното. Това, което Бог е създал, те го дават пред младенеца. Но дали си отиват с това, което само младенеца може да даде? Небесния подарък, нашия Спасител Исус Христос. И това, мили брати и сестри, е въпросът, който всеки един от нас трябва да се зададе днеска. Като излезеш от тука, с какво си тръгваш?
С небесния подарък, който е Христос? Или с много информация, която си научил? И Словото казва за тебе и за мене днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцата си. Те моля, мили братко и сестро, не дей днес да закоравяваш сърцето си, ако си чул Божия глас. Ако Святия Дух нещо е говорил и ти е нудил в сърцето, покай се за греховете си. Приеми Сина за твой Господар и твой Спасител. Като знаеш, че белега на това дали си го приел или не е промяна в живота ти. Изведнъж в тебе се появява желание да четеш книга, която до този момент си мислил, че нещо старо е било за баби и дядовци. Изведнъж ти осъзнаваш, че има място, където се събират Божиите хора, тия, които са намерили Сина. И в тебе се поражда едно желание да бъдеш сред тях. Защо? Защото място като това няма, защото в това място е Божието присъствие и Господ на тия места, където се събира Неговия народ, е заповядал благословението довека. Изведнъж неща, с които ти се бориш, вътре в тебе се появява едно чувство на неприязън към греховете, които върша. Ние си знаем греховете, няма нужда да ги изреждаме. И ти молиш за помощ от този цар на царете и Господ на господарите. Защото го търсиш с цялото си сърце. И когато го търсиш с цялото си сърце, той е цар, той е господар, този, който е сияние на неговата слава и съвършен образ на Божията същност, който умрял за тебе, казва, ще ме намериш. И аз пожелавам на всеки един от нас, ако досега не сме намерили Спасителя, лично да го познаваме. Това Рождество, 2022, да бъде повратния момент в нашия живот. Защото в момента, в който вие получите Сина, вие получавате това, за което целият свят мечтае, вечен живот, който не е билки, който не е хималайска сол, който не е медитация и такива глупости. Синът, който дава живот, ще го даде и на тебе. А онези, казва Словото, които го приеха, даде им правото да бъдат наречени Божии деца. Каква привилегия имаме ние в Сина? Завършвам отново. Днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцата си. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, толкова ти благодарим за чудното ти слово, извор на знание, извор на мъдрост, имащо за цел да подготви Божия човек за всяко добро дело. И чрез Писанието, Господи, ти насочваш към Твоя Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. И ни намираме благодат и истина. И ти благодарим за всичко това. Да бъде слава на името ти, Божие. Амин.